Господи Исусе, слава да бъде на името Ти, събрани сме в Твоето свято име. Тази вечер ще спомним за Твоята смърт, за Твоите страдания, за Твоето изкупителна жертва на Голгота за нас грешните и за целия свят. Ние Те молиме, Господи, да приемеш нашата молитва. Ние вярваме, че Ти за това страда, за това дойде, за да можем и ние да бъдем живи. Ние Те молиме и за духовно мъртвите, като латини и други човеци, които търсят църквата само за хляба и рибата, и те да повярват и техните души да бъдат спасени. Молим Те и за еретиците на тая конференция, Господи, където са проповядвали за Твоите сестри и Твоите братя, които и е родила Твоята свята майка, да ги докараш до покаяние, защото сеят отрова в душите на хората. Молим Те и за нашите сестри, Мария, Бойка и другите, които са отишли на тази конференция, да разберат, че като тичат по тия конференция, тичат да си купат масло на изгасналите си светилници. Също и ние да внимаваме, но да се хванеме по-сериозно за Божието Слово, за молитвата и да напълниме светилниците с вяра и упование в Теб. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Благодариме Ти, Господи, че Си дошъл между нас. Благодариме Ти, че усещаме Твоето присъствие. Слава да бъде на името Ти, който е прекрачил прага на молитвения дом. Всеки да си отиде с благословение. Който има нужда от утешение да бъде утешен, който има нужда от изцерение да бъде изцерен, който има нужда от спасение да бъде спасена душата му, Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти и молиме Ти за тежко болните, за ония, които са по болничните легла, които отново са се разболели от този COVID, от този мор. Дай им да разберат на всички болни, че причината е греха и да бягат от греха и ще бъдат здрави. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за Твоето ръководство на това събрание. Помилвай ни и ни дай Твоята благодат. Разчитаме на Твоята благодат, че по милост сме спасени, по милост сме изцерени, по милост сме благославяни. Всичко това е по милост, не по заслуги, но Ти искаш от нас да вярваме и да изповядваме вярата Ти и да се държиме за чистото и пълно Христово Евангелие и да не се отклоняваме нито на йота от пълното и чисто Христово учение. Молиме Те и за тия проповедници, които и аз чух, нито една йота няма да се измени от Евангелието и са готови да задраскат цели глави от Библията, които не им харесват. Да, ние Те молиме тия еретици да ги докараш до покаяние. Те трябва да бъдат наричани еретици и да бъдат докарани до покаяние. Слава да бъде на името Ти, благослови нашите управници. Не знам защо ми даде тоя сън нощеска с президента да правиме, да навиваме това знаме, да го свиваме, да го скриеме. Ние Те молиме, Господи, и президента да го докоснеш. Амин. И правителството и премиера да ги докоснеш. И когато тръгнат да изопачават или вършат дела недостойни или противонародни, да ги изобличаваш и да намираш начин да ги разкриваш и изобличаваш, да настане страх пред управниците, да се явиш страшен на управниците и на тия в народ събрани и на тия, които сега ще ходят да лъжат по села и градове и да дават огромни обещания, които няма да изпълнят. Ние Те молиме, Господи, да настане страх между тях, отгоре, от небето. Ние желаем Ти да бъдеш нашия президент, Ти да нашия министър-председател, Ти да бъдеш нашия цар и господар. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, славиме Те, величаваме Ти, свята Тройца, един Бог в три лица. Поклон на святото Ти име. Амин. За управниците, Псалом 84:13, Господ говори, правда и правосъдие са основа на престола Ти.
милост и истина хората в Твоето лице. 2 цели 23. Бог Израил рече, скалата Израил ми говори, оня, който владее на човеци, нека бъде праведен. Нека бъде един, който владее със страх от Бога. И още Бог. Да се вържи беззаконие и мерзо за царете, защото престолът се утвърждава с правда. Амин. И аз ще допълвам. Премъдър цар притчи. Целият народ благодай това. При глупови управници и целият народ става. За конференцията. Проклетие идва върху тях. Проклетие идва от тия конференции. Казвам ви, не отивайте при тия ретици. Ама не отивайте при тия ретици, бе хора. Това са хората, които им гаснат светилниците и те отиват да си купат по конференциите масло. И какво си купуват оттам? Дева Мария е родила 10 деца. И знаете ли, родила ги от Йосиф. И това е на конференцията. И тия нашите брати и сестри са там. И какво правят там? Веднага трябва да стане и да се махват. Не се ли намери един кръстенин, кръстен, така вика народ. Нема ли един кръстен да стане и да му затвори устата на този проповедник там? Ма той много разпалено говори, като говори разпалено лъжи. Говори лъжи, да ме чуе. Ще гори в ада. И в ада, когато гори, Бог ще му каже, чули какво каза Петър Велев на Първо Евангел? Че ще гориш в ада. Защо продължаваш? Защо продължаваш да говориш, че Дева Мария е родила 5 дъщери и 5 синове? Господ да ги смъме и да ги докара до покаяние. Не им желаеме злото. Нали каза Пхица Нулък, брат Илия Миланов, че ми казва и ти имаш отклонение. Защо не се молиш за тия, които се отклоняват? Ето, моля се и така ще моля. А не? А, и те, верно, е, отклоняват се, но няма значение. Има значение. Те трябва да бъдат изобличавани. Ние сме отговорни. Утре ще каже, нали знаете, това е пример там. Видя ли на гърба му това, какво му е закачено? Видях. Каза ли му? Не съм. Ай ти при него. Защо не му каза? Ето, закачили се си на табелите, на гърбовете всички тия хора, които проповядват за дъщерите на Дея Мария, са си закачили на гърба еретик. Еретик! Това е истина. Кажи, брат Христо, има ли го? И последно за COVID-а, брат, спомена, да? Казва ли се мор. Срещу Бога с ваксина и всякакъв друг начин не може да се воюва. Сега ние се молим за едно детенце на 5 години или 6 години от COVID. Нали обадиха ми се преди малко. Сега това дете, предполагам, че не е кръстено. И ние говорим, децата трябва да бъдат кръстени, да бъдат защитени. Не, когато порастат те да си решават. Какво ще решава едно дете? Добре, като станат 7 години, трябва да ходи на училище. Трябва ли да ходим? Нека детето да се реши, ако иска да ходи на училище, ако иска да не ходи. Те за какво са тия родители? Той кога порасна. И предполагам, че това детенце не е кръстено. Но Господа смири кръстено. Кръстено ние сме задължени да се молиме Господ да го изцели. Казвай, Панчо. Когато се молеше за Божието управление на християните и на събранието, виждам един влак. И нали има един човек, който разрешава влака да тръгне? Началника на гарата. Да, и той дигна палката. Влака може да тръгне. Така, добре. Пак ви казвам, бягайте от тия конференции. Моля ви се, настъпва часа, времето на лъже пророка. Сега е времето на лъжепророка и лъжепророка това пророкува. Братята, сестрите на Исус, родени от Дева Мария и други лъжепророчески неща, които ако ги приемате, загубени сте. Ако ги приемате, под анатема сте. Защо? Защото им е изговорени тя това момиче. Незрящото ме пита, ами като казваш, нали там магиостниците, да се върнат на главите и магиите. Ма те са си прокълнати, то го има в Библията. Ми, какво казва? Галатяните, 1:8 и 9. Дори ангел от небе, да дойде ангел тука и да каже, Дева Мария е родила 5 дъщери,
да бъде проклет. Да бъде проклет такъв ангел. И ако некои има такова откровение. И тия проповедници са под анатема, разберете ми. Те са под анатема и ви отивате да ги слушате. Кои са тия ми, брат Петре? Абе, няма значение кои са. Еми, да ги знаем, да не ходим. Коя деновия? Коя ли чуват? Изповедание? Ги ли чуват? Не ли чуват. Ама тия конференции за това си събират. Коя църква го прави това? Ама не го знам, бе, брат Петре. А, е, това е. Обаждат ми се и ми казват. На конференцията еди кой си пастир много разпалено говори, много и накрая каза. Трябва да ви кажа, че тия братята и сестрите на Исус Христос са били на 50-ница заедно с апостолите, дето са родени от Йосиф и Дева Мария. Ето това се казва там на тази конференция. И там какво правите вие? Какво търсите на тази конференция? Ставаш и веднага излизаш. Ама какво да правим? Нали трябва да слушаме? Нали е Слово Божие? Да, да. Ама ставаш съучастник, бе. Не е Слово Божие. Ама ставате съучастници, разберете. Ставате съучастници. Еми тогава да не ходим на църква. Ами ходете си на църква. Вие чували сте в некои православен храм, нали? Брат Петър е православен, добре. Некой да е казал, нека да е в католическата църква или православната църква, че Дева Мария е родила 5 дъщери. Вие чули сте нещо? Ако вашия пастир, баптистка или конгрешанска или друга, го каже това нещо, му казваш. Под анатема си заминаваш за ада. Анатема означава отлъчен от Бога за вечността и облечен на проклятие. Обречен на проклятие. Под анатема си, да ме чуят всички, които го проповядват. А те още повече се ожесточават и се закоравяват. Но Господ да им е на помощ. Добре. Песен. Дай ми една такова. Панчо, дай ми една петна. Заповядай. Брат Петре, може ли да. Може ли да се поздравим с деня и да благодарим на Господ, че в този ден ще се съобщаваме с Него на Господна трапеза преображение днес? Преображение днес. Днеска? Да. Преображение. Разбира се, че може. Имаш дума. Честито, братя и сестри, преображение Господне. Знаете, почти всички сте слушали и чели сте от Евангелието какво се е случило на този ден. Само може да благодарим, че така съвпада с нашия график и точно в този ден ще вземем Господне причастие, ще се съединим с Господ. Тялото и кръвта. По чуден начин благодарим на Господ и ето и в молитвата, брат Петър, изрече неща за нашите управляващи, които са изключително важни. Ние много се влияем от това и не разбираме понякога, че тяхното предназначение е да служат на България и на народа, а не да господаруват на те. За съжаление, така нямаме достатъчен дух, който да ни води, защото сме маловерници и по тая причина съответно си получаваме неблагоприятни въздействия. Но още веднъж благодарим на Господа за чудното Негово преобразяване да ни покаже как и ние ще бъдем подобни на Него. Амин. Преобразява се и в някакво време показва какво е Царството Божие, как изглежда, колко удивително изглежда и какво се случва с хората. Ами не успяват да изтърпят на тая сила, на тая чистота, на тая праведност. Не успяват да издържат и падат и си захлюпват очите да не би да ослепеят от страх. И затова, когато се пее и се споменава това събитие, се казва и видяха неговата чудна промяна, доколкото можеха. Бъдете благословени. Песен номер 484. Който
вяра погледне към кръста Христов. Друг знае. Yeah.
свещеник през 1877-1878 година за освободителната война в България. Когато пада Плевен, той пише, че е голяма радост е било на фронта, нали? Между другото, трябва да ви кажа, че и тогава, нали, може малко да се отклонявам, пробива са го направили малоросийците, украинците при Плевен. Те са разбили планини руския паша. Но интересно е, че са ги забравили още тогава, украинците. Тогава са се казвали малоруси от киевския губерния. Но са ги забравили и всички вестници в Русия по целия свят пишат, нали, за победата, но украинците ги няма, малорусците ги няма. И тогава явно някои са се надигнали, някои хора загинали са много хора. И правителството се е коригирало, като е дало 27 георгиевски ордени за храброст, това е най-високото отличие в руската армия, за да на тия хора, които са пробили фронта. Но там има един свещеник, който опява умрелите и е в лазарета и превързва заедно с докторите и така нататък. И той каза нещо, че когато пада Плевен, е достанала голема оленя, нали? Голема радост на фронта. Когато пада Шипка също, когато сключват мирния договор, голема радост. Но той казва за себе си. В тази голема радост и аз се радвах заедно с всички. Не мога да кажа, че не съм се радвал. Защото спира войната, ще се върна обратно. Но има нещо друго, което мен ме радва повече от всички победи на планетата. Това е моето лично присъствие насаме с моя Господ Исус Христос. Тая радост, той говори за себе си, че надвишава всички други радост. И ние тук пеем. Сам Христос ни изпълни. Нито в цялата вселена няма да сме. Нещо друго. И затова нека да бъдем благодарни за това, че Господ ни е призвал. Призвал и ни посещава и ни радва. Кажете още една песен. Мога ли да кажа само една дума? Значи на Шипка е имало два украински полка, които се сражавали заедно с опълченци. Това го прочетах. Малко се отклонявам, обаче това... Само дайте. Турците са имали много добри снайперисти и когато, украинците нападат при Бяла могила ли беше там? Племенско. А? Племенско. Племенско, да. Турците успяват да избият всичките им командири. Тия снайперисти. И тогава вика, очакваха, нали, че украинците ще се предадат. Но това даде обратен резултат. Като видяха загиващите си командири, те вика като че ли, така пише човека, като че ли нещо стана с тях. Хвърлиха се като побеснеха, побеснели разбиха турците и планиха тая 35 000 армия. Един път пишат 40, друг път 50, не знам колко била. Както и да е. Но това, че не им се отдава уважение на тия, които са проляли кръвта си, тук ви казвам това, защото имах християни, които в момента говорят против украинци. Те не са такива руснаци, те не са ни обичали украинците, не. Те са си дали живота тук, кръвта им на тия хора е тук в България. Има кръв на руснаци, има кръв на финландци, финландци, на поляци, на поляци. Романци. А романците, да. Даже той описва, той човек е, той е очевидец на тия събития. Той си го описа, писа писма до негов приятел там в Русия, какво е станало в днешния ден, на всеки ден. И казва, също
Романците са дали много жертви също, при племена. Викам много стройни редици, катерат се, викам като алпинисти, нападнаха, превзеха, минаха хребета на тия на турците, обаче загинаха много техни войници. Ние сме задължени към всички тия поляци, нали, които са участвали, а украинци, руснаци, какви още има, а черногорци са участвали. И той говори за черногорски отряди там. Ние сме задължени да ги почитаме и да си спомним за кръвта на тия хора, не да плюваме сега. Те са украинци и такива. И сега на няколко места намирам Зеленски в тази книга. Лекар еди, кой си Зеленски, направи операция с Зеленски на там, къде беше, не Шипка, в Шейно. Има фамилията Зеленски и тук са си дали кръвта и Зеленски е буклук, Зеленски е такъв, Зеленски е не знам какъв. Еми, ще отговарям. Казвам. Накратко, запомнете Мирон Долот, запишете си го, Голодомор. Защото тая война между руснаци и украинци е много отдавна. Мирон Долот, Голодомор. Искали са да ги унищожат още по време. Не може. И нас са искали да ни унищожат, да ни потопат, да се ни потурчат. Ама не става. Защо? Защото Бог е казал. Библията пише. Бог определи границите и заселищата на народа. И времена. Той е определил и времената. И казал, тук на най-хубавото местенце на планетата ще живеят българи. И сега той свещеник казва, ама тая България, ама толкова е красива, ако искаш планини, ако искаш реки, ако искаш море, ако искаш равнини, ако искаш вика, всичко има българи. И така. И да благодарим на Бога, че сме се ни е заселил тук. Имаше ли друга песен? 4, 8, 7. Радостна, радостна земляка, Бог изградил четыре са, Творцо же свето сердца, что не гасне никогда. Радостна, радостна, не сме радостни.
Продължаваме с втора част на 27 глава от Евангелието според Матея. От 22 стих надолу. Пилат им каза: а какво да сторя с Исуса, наричан Христос? Казват му всички: да бъде разпнат. Оправи се трече: так какво зло е сторил? Но те още по-силно закрещяха и казаха: да бъде разпнат. Пилат, като видя, че нищо не помага, а се усилва смутнята, взе вода, та умира се пред народа и рече: невинен съм за кръвта на този праведник, вие му мислете. И целият народ отговори и рече: кръвта му нека бъде върху нас и върху чадата ни. Тогава им пусна Варава, а Исуса бичува и го предаде на разпятие. След това войниците, управители, взеха Исуса в преторията, събраха срещу него цяла чета войници и като го съблякоха, облякоха му багрени. Изплетоха венец от тръни, наложиха му на главата му и му дадоха в дясната ръка тръст. И като застанаха пред него на колене, присмиваха му се и думаха: радвай се, цар юдейски. И след като го заплюха, взеха тръста и го биеха по главата. И след като му се наприсмяха, съблякоха му багреницата, облякоха му неговите дрехи и го поведоха на разпятие. А като излизаха, срещнаха един киренеец на име Симон, него накараха да носи кръста му. И като стигнаха на мястото, наречено Голгота, което значи лобно място, дадоха му да пие оцет смесен с жлъчка, но той вкуси и не иска да пие. А след като го растнаха, разделиха дрехите му, хвърлиха жребие, за да се изпълни реченото от пророка: разделиха дрехите му помежду си и за облеклото ми хвърлиха жребие. И седяха да го пазаха там. И туриха над главата му надпис, който показваше вината му: този е Исус, царът юдейски. Тогава бидоха разпнати с него двама разбойника, единият от дясно, а другия от ляво. А минувачите го хулиха, като клатаха глава, и думаха: ти, който разрушаваш храма и в три дни го съзи, за спаси себе си. Ако си син Божий, слез от кръста. Също и първосвещениците, заедно с книжите, стареите и фарисеите, се присмиваха и думаха: други спаси, а себе си не може да спаси. Ако той е цар Израилев, нека сега слезе от кръста и ще повярваме в него. Надяваше се на Бога, нека сега го избави. Ако му угоден, понеже бе казал син Божий съм, също го хулиха и разбойниците, разпнати с него. А от шестия час настана тъмнина по цялата земя до деветия час. А около деветия час Исус извика с висок глас: или лама савахтани, сиреш, Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Някои от стоящите там, като чуха, казваха: той вика Илия. И веднага един от тях се затече, взе гъбана, топена на топия оцет и като я надяна на тръст, даваше ме да пие. Други пък думаха: чакай да видим дали ще дойде я да го избави. А Исус, като извика пак с висок глас, изпусна дух. И ето храмовата завеса се раздра на две, отгоре до долу, и земята се потреса и скрите се разпукнаха. И гробовете се разтвориха, и много тела на починали и свети възкръснаха. И като излязоха из гробовете подир възкресението му, влязоха в светия град и се явиха мнозина. А стотникът и ония, които с него заедно пазаха Исуса, като видяха земетресението и всичко станало, твърде много се оплашиха и думаха: наистина Божий син е бил тоя човек. Там бяха и също и гледаха отдалеч много жени, които бяха последвали Исуса от Галилея и му служаха. Между тях бяха Мария Магдалина,
и Мария, майка на Яков и Йосия, и майката на Заведеевите синове. Слушайте вие, които сте били на тази конференция. И Мария, майката на Яков и Йосия, не е Дева Мария. А когато се свечери, дойде един богат човек от Ариматея на име Йосиф, който също тъй беше ученик на Исуса. Той отиде при Пилата и поиска тялото Исусово. Тогава Пилат заповяда да предаде тяло. А Йосиф като взе тялото, оби го в чиста плащаница и го положи в новия си гроб, който бе изсякал в скалата, и като превали голям камък върху вратата гробни отиде си. А там беше Мария Магдалина и другата Мария, майката на Яков и Йосия, които седяха срещу гроба. На другия ден, след петъка, събраха се първосвещениците и фарисеите у Пилата и казваха: Господарю, спомнихме си, че он измамник още приживе бе казал, поне в три дни ще възкръсне. Затова заповядай да се запази гробът до третия ден. Да не би учениците му да отидат нощем да го откранат и да кажат народу: възкръсна от мъртвите. И последната измама да бъде по-лош от първата. Пилат им рече: имате стража, идете, завърдете както знаете. Те отидоха, та завърдиха гроба със стража и запечатаха камъка. Амин. Престараха се първосвещеници. Ако не беха запечатали гроба, ако не пазеха, можеха после да кажат, нали, откраднаха, ама не може римския печат, ако така да се махне. Така, може да седнете. Какво направя с този праведник? Разсни го. Когато дойдоха при Исуса и му казаха, че Пилат не смелил кръвта на галилейците, жертвите им, той им каза: мислите ли, че тия галилейци беха най-грешните? Не, казвам. Но ако не се покаяте, като тях ще загинете. И мислите ли, че ония жители на Йерусалим, върху които падна Силамската кула и ги изби, 18 души беха най-грешните жители на Йерусалим, казвам ви не. Но ако не се покаяте, като тях ще загинете. И те не се покаяха. Не се покаяха. И само след 37 години всички те загинаха. Всички тия, които крещеха и викаха разпни го, загинаха. И сега Бог вика, обикаля по целия свят със своите проповедници и вика: покайте се, повярвайте, покайте се. И вика, но идва време, когато няма да се покаят. Покаяха се, но малко множество, малко общество от вярващи хора, около 150 души, които му повярваха на Петдесетница, и така се роди църквата с тия 150 души. Другите човеци не му повярваха. И днес Господ вика и хората не искат да му вярват. Те искат да вярват на разни фокусници, на разни хитреци, политици, вождове, убийци, велики убийци и така нататък, да им се кланят. А на него не иска да му молиде времето, когато тия, които не са му повярвани, ще викат: Господарю, Господарю! А той ще отговори: никога не съм ви познал. Вие, които вършихте беззаконие. Кои са тия, които вършат беззаконие? Всички, които нарушават Божите заповеди. Всички, които изобачават писанието, всички те са нарушавали Божите заповеди. Защото всеки един човек, който каже, че Божието слово не е вярно, или хитрува пред Бога, няма да му мине хитростта. Съжалявам, че трябва да ги казвам тия неща, но слушах един проповедник, който ръкомахаше и викаше: нито една йота от това Божие Слово, така маха с Библията, не може да се промени. А самия той проповядва и говори. И променя, и задрасква. Има откровение за него, че задрасква и къса
листа от Библията. Къса листа от Библията. И какво къса? Къса Деяния на апостолите. Втора глава. Деяния на апостолите. Осма глава. В Самария. Деяния на апостолите. Десета глава. В дома на Корнили. Деяния на апостолите. Тринайста глава. Първо Коринтяните. 12, 13 и 14 глава. Иска да ги махне, защото това вече не е необходимо. Те не са необходими. До написването на Библията били необходими, сега Библията е написана и вече няма нужда. Докато свет светува, докато има слънце и луна, не може нито една дума от Божието Слово да бъде изхвърлена и да бъде наречена не е необходимо. Всичко в Словото Божие е необходимо. Жал ми е за този човек и за такива като него, но какво да правим? Те си избират пътя. Те избират своя път да служат на Исус или да служат на човечеството. Или да изпълняват човешки наредби и постановления. И така израелският народ избра да изпълнява не Божията воля, а човешките постановления на техните първосвещеници, фарисеи и садукеи. Да изпълняват техната воля. И вие знаете около 2000 години какво стана с този народ. Гонен, преследван, насекъде. Нали? Чувал съм специално и за Украина, че там около 100 000 евреи са избити. Знаете какво стана Втората световна война. Надути били много цифрите. Е нищо да са надути, че били 6 милиона са избити, еми два да са избити, малко ли са 2 милиона народ да бъде изтребен по концлагери. Какво е било там, те си знаят. И затова днес е времето, когато Бог вика към българския народ. Внимавай, народе български, кого ще избереш? Исус или лъжепророка? Исус или антихриста? Исус или антихриста? Защото чувам много известни проповедници, които са станали известни, да проповядват, че антихриста ще бъде арабин, ще бъде турчин, ще бъде руснак, ще бъде никак на... Щел да бъде сина на бившия президент Тръмп. Не знам какъв щел да бъде. Всичко това са лъжи. И тия, които ги приемат, ще почнат да гаснат светилниците. Антихрист ще бъде, както казват святите мъже от Библията, от Дановото коляно. Никой еврей няма да приеме руснак да му бъде месия. Или турчин да му бъде месия, или арабин да му бъде. Няма да приеме. Арабите ще го приемат. И той ще е от тяхно коляно. Дановото коляно казват много от светиите, защото Дановото коляно в 7 глава от Откровението, където се е писано за тия колена, го няма. Не случайно свети Йоан Богослов го е елиминирал и на негово место е сложил Манасиево коляно. Манасие е големия, по-големия син на Йосиф. И така това коляно е отишло към антихриста, а сега някои твърдат, че Дановото коляно се е намерило в днешната Газа. Знаете какво правят там от Газа? Стрелят по Йерусалим. И оттам, от този район, ще се роди антихрист. Но той трябва да бъде еврей. Той не може да бъде арабин или мюсулманин, и какъв ти ще да. Но ще изложи всички човеци, както беха издигани евреите от техните първосвещеници. Затова внимавайте, брата и сестри, ще бъдете излигани от вашите пастири. От вашите пастири ще бъдете излъгани с събудите в ада. Когато не четете Словото Божие и не сравнявате това, което те говорят с Божието Слово. Това е да напълниш светилника си с масло. Да четеш всеки ден от Божието Слово. Да сипаш от Словото Божие в светилник. И когато някой ти каже нещо, което не е библейско, да му кажеш, да му отговориш. Според Божието Слово и да му затвориш устата. Какво стана?
войниците сплетоха търнен венец и наложиха на главата му. Облякоха му багарин. За дрехите си хвърлиха жребие. Дрехата му е била такана, нали, не шита. И понеже била такана, за да не я разкъсват, са хвърлили жребие, на кой да се падне, за да се изпълни това пророчество. Това пророчество е изговорено в псалмите, 21 псалом, 19-я, за дрехите хвърлиха жребие. Удраха му плесници, дадаха му да пие жлъчка, премесена с оцет, правили са специално упойващо питие, което са раздавали на осъдените на смърт и разпънати на кръста, та когато са на кръста, да са като опоени и да не чувстват болката. Но Исус се отказа. Отказа да пие. Той искаше да изпие цялата чаша, без да бъде, нали, да му се дава лекарство или както ние, когато ни оперират, ни приспиват, за да не ни боли. Той отказа и прие да понесе цялата тежест на нашите грехове и на греховете на целия свят. И го заплюваха. И като го заплюваха, взеха тръста и го биеха по главата и след това му се пресмиваха. А някои от тия, които го удряха и го биеха, го питаха: познай, който удари. Съществува предание, че този, който го е попитал, познай, който се удари, е същия този болен от 38 години при капалнята витезда. Той е станал слуга на първосвещеника. И когато са го удрали, той е попитал: Исус, познай, кой те удари. Аз не го повярвах. Когато го прочетах това предание, викам: о, не може да са толкова жестоки хората. Но по-късно, хора, за които съм постил, които съм ставал нощно време да се моля по 2-3 часа за изцелението им, чух да ме плюят и да говорят по същия начин. Чух ги да плюят върху мен и да говорят по същия начин. И тогава го повярвах. Тогава повярвах, че е възможно същия той слуга на първосвещеника да е попитал: познай, който удари. Той е, когато той изцели. Това е нашата черна неблагодарност. Но ще си загуба наградата, ако почна да ви ги разказвам. Ако почна да ви разказвам за черната неблагодарност. Нали, при мен живееше едно момче около 5-6 години. Нищо не е плащал. Нито консумативи, нали, аз готвех всичко, при мен живееше, беше ми като син. Сега е пастир. Обади ми се неговата майка и като ме подбра: ти ли бе, ти за къв се мислиш, бе? Ти какво си си въобразил, бе? Ти си такъв, такъв, такъв. Викам: леле. И си казах: е, поне едно благодаря да беше казал. И когато Димчо го видял и му казал: аз хода при брат Петър Велев, това момче се е разплакал. Това пастир се е разплакал. Е, как не можал тогава, минаха 30 години, да дойде да ме види тук или да потропа на вратата ми и да каже: брат Петър, мерси, благодаря. Аз живях 7-8 години при теб, без да плата един лев. Без да плата един лев, ти се грижиш за мен като мой син и сега. И сега като чувам, нали, за други такива подобни случаи, вярвам го, защото аз чух от устата на пастир Георги Тодоров: брат Петре, като син съм го имал. Като син съм го имал и съм се грижал за него да стане добър пастир. И той отиде и ме предаде. Нека ме чуе и той. И той отиде и ме предаде. И затова не се очудвам за това предание. Те вече са решили, ето той. Ма
Той си е решил, че така си му е дошло времето да оздравее, не че Исус му е само казал, зами постелята си или у дома, той нищо не е направил. Той нищо не е направил. И знаеме по-натам, че Симон Киренейца му дадоха да носи кръста, защото сигурно сте гледали филма, че когато Исус носи кръста, той падаше на земята, кръста беше тежък, не можеше да го носи, беше изнемощал. Беха го прибили от бой на плащаницата, с която е бил убит. Нали, има спорове. Не, това не е плащаницата на Исус. Проповедниците, евангелските, казват, това не може да бъде 2000 години. Обаче хората имат сега такъв метод, Патриков е специалист по техниката, че може да се открие някакъв предмет на колко години. С точно до няколко години. И плащаницата се оказва, че е точно на годините, когато Исус е бил разпънат. И на тая плащаница са изброили 90 и няколко удара с камшик. Като имате предвид, че някой от ударите, а те са отпечатали по тялото му, може да са попадали на същото място. Значи над 100 удара с камшик. Прибиване от бой и той естествено с това наранено тяло е било трудно да носи кръста и е падал под кръста. И затова се е наложило Симон Киренейца да вземе кръста му. И го накараха да носи кръста му. И като стигнаха на мястото, наричано Голгота, което значи лобно място, дадоха му да пие оцет смесен с жлъчка. Отново му дават приспивателно, с което да му намалят болките. Но той не иска да пие. Отново не иска да пие никакви, нали, обезболяващи средства. И след като го растнаха, разделиха дрехите си и седнаха да го пазят там. И туриха на главата му надпис, който казваше: Този е Исус, юдейският цар. Нали, кой от евангелистите казва, че за дошли първосвещениците са казали на Пилат: Не пиши, Този е юдейският цар, а този, който претендираше, но и Пилат е казвал: Кото писах, писах. И тогава беха разпнати с него двамата разбойници, единият от дясно, а другият от ляво. И минувачите го хулиха, като хватиха с глава. Колко сме зли хората! Колко сме зли! Чита за този свещеник, който като е стигнал при Шейново, там се е разплакал, като е видял едно момченце на 15 години. Неговите родители са били заклани от турците и неговата сестричка е стояла при него, а лекарът, с който е вървял, той казва: Това момченце агонизира, след няколко часа ще почине. А момиченцето е казало на свещеника: Ами ние избягахме тука и чакам да оздравее братчето ми, за да отидем в Казанлък, и от Казанлък в Стара Загора, и свещеникът се е разплакал. И какви трагедии има по целия свят от това нещастие на това семейство, на това момче. А гледайте ги тия закоравяли свещеници. Хулят го. Той виси на кръста, те се смеят и хулят. Хулят. Слез от кръста. Първосвещениците заедно с книжниците и стареите и фарисеите се пресмиваха и думаха: Други спаси, а себе си не може да спаси. Ако той е цар юдейски, нека сега слезе от кръста и ще повярваме в него.
Вярвате ли, че ако беше слезнал от кръста, щеха да повярват? Не. Нямаше да повярват. Те не видяха ли възкресението на Лазар? Не видяха ли възкресението на дъщерята на Ие? На Найската вдовит? Видяха ги. Парализирани от 38 години. Слепо родения. Въздай слава на Бога, ние знаем, че този човек е грешен. Какво им отговори и царения, който прогледна? Дали е грешен, аз не знам. Но едно знам, че бях сляп, а сега виждам. А от века не се е чуло грешен човек да отвори очите на слепо роден. Грешен човек да отвори очите на слепо роден. Как той е човек, който нямаше никаква представа, повярва, че Исус е праведен, а тия книжници, стареи фарисеи, не можаха и не искат да повярват. Не искат да повярват. И ние сме свидетели на тия пастири, които не искат да повярват. Загива и вика, не, Дева Мария ги е родила. Не, Дева Мария. Нали, сега ме питат там някои хора. Казал си, вика, Завирчев там, че нещо за Дева Мария. Ми казал, аз не съм го чул, но Цецка на Николай го е чула. Когато имало спор, тя ли ги е родила тия дъщери, той се е намесил спора и казал, млък, тя ги е родила. Тя ги е родила. И ние трябва да говорим истината. И тия, които говорят, тя ги е родила, ще се будат в пада. Защо? Защото лъжат. Защото са лъжи пророци. Защото не могат да повярват на Евангелието. Ето, тук го пише, запишете си го. Запишете си го, еретици! Пастири, запишете си Матея 27 глава, 56 стих. Между тях бяха Мария Магдалина и Мария, майката на Яков и Йосия. Ето е Мария майката, не е Дева Мария. Престанете да лъжете народа, че Дева Мария ги е родила. Други спаси, хайде сега да спаси себе. Надяваше се на Бога. Нека сега Бог да му помогне и да го избави, ако му угоден. Тук обаче Матея не е разбрал и не е записал, че един от разбойниците не го хулеше, а само един го хулеше. И ние знаем от Евангелията за поведението на разбойника, който беше от дясната страна на Исус. Какво каза? Този, който беше отляво, каза, ако си син Божий, след от кръста спаси себе си и нас. Него беше грижа дали е син Божий, дали иска да наследи вече живот. Важното беше да слезне и той от кръста. Но на каква цена? А другият го смъмра и каза, ние с тебе справедливо сме наказали. А този праведник не е сторил никакво зло. И от Бога ли не се страхуваш? Разбира се, че някои хора не се страхуват от Бога. Так не ги е грижа, че Господ ги чува и че ще отговарят съдния ден за всяка празна дума, която изговарят. И се обърна към Исус и му каза, когато дойдеш в царството си, спомни си за мене. Какво му отговори Исус? Още днес ще бъдеш с мен в рая. Но има едно предание, нали, протестантите не приемат преданията. Че този разбойник, когато те са бягали към Египет, когато Исус е бил малко детенце, и е спрял Йосиф, Дева Мария и детенцето Исус и се е вгледал в детето. Нали, той ги е спрял, за да ги ограби, но са видели, че нямат нищо. Вгледал се в детето и е изповядал и е казал, ако някой човек, ако някой Бог се роди в образ на човек, той ще прилича на това дете. Още тогава Господ го е докоснал. Аз знам, че протестанти, това са предания. Те са предания, ама тия предания си имат значение. Те си имат значение.
Ако искате, го вярвайте, аз го вярвам, че това е напълно възможно. И Господ още тогава го е докоснал. Той е бил малко детенце, но Духа Христов е в това малко бебе. И го е докоснал. Докоснал е сърцето му. И сега, когато е бил на кръста, спомни си за мене и го изповядай, какво го нарече? Господ. Господ. Слушах двама пастири, които ръкомахаха и проповядваха по интернет в така наречените, как се казва, предавания. И единия каза поне 10 или 15 думи. Исус Христос, така казва, Исус казва, Христос казва, но нито един път не нарече Исус Христос Господ. Нито един, той е пастир, не нарече Исус Христос Господ. Дойде втори пастир и той почна да говори абсолютно по същия начин. Христос така казва, Исус така казва, Христос така казва, но не го нарече Господ. Знаете ли защо? И в него нема Христовия дух. Нема Христовия дух, тия хора са наемници. Нека ме чуят, когато проповядват. Как не се намери един път да каже, Господ Исус каза това. Господ Исус Христос каза, не, не може да го каже. Защо? Защото в него няма Святия Дух. А той е разбойник на кръста. Господи, спомни си за мен. Нали, никъде Библията не пише, че Юда Искариот си е нарекал Исус Господ. Учителю, рави. Учителю, рави. Нали? Някои журналисти питат високо поставени, те вече са покойници, представители на партията. Вие вярвате ли, че е съществувал такъв човек Исус Христос? Да, той е бил велик учител. А вярвате ли, че е Господ? О, не, това е легенда, никакъв Господ. Той сам изповяда какво вярва. Вярва това, което е вярвал Юда Искариотски. Такива хора това вярват. Затова и ние понякога питаме, някои хора идват при нас и казват, аз съм новороден, кръстен със Святия Дух, аз имам такава и такава дарба и ги питам. Повтори след мен. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. И той повтаря. Кръвта на Исус ме очиства от всеки грех. Още един път. Кръвта на Христос ме очиства. Още един път. Кръвта на Исус. И не може и не иска да каже Господ. Не, че не може, а духа, който е в него, е фалшив и не му позволява да нарече Исус Господ. Затова един от белезите, ето тук на вратата, проповядваше един, той е покоен, Царство Небесно, нали, Ценка казва, какво казва Царство му. Ами, дай Боже да е в небето, да е при Господ той човек. Но той говореше ето тук на вратата, от другата врата, за главния, за големата църква, проповядваше на хората, че блудството и прелюбодейството не са грехове. Те са разнообразие в любовта. Така проповедва Петър Дънов. Така проповедва и Висарион. Това не са грехове. Така проповядвала една пастирка в Кречим. И тя казала там на сестрите, че блудството и прелюбодейството не са грехове, това е разнообразие в любовта, тялото ни е дадено за удоволствие и ние може да блудстваме, да прелюбодействаме, защото то ще отиде в земята. Важното е да си спасим душите. И идва на една наша сестра, дъщеря, при мен на Булина Ливада и казва, и аз се питам, нали, защото има проблеми. Изневерявала ли си на мъжът и изневерявала си? Защо? Защото тая пастирка вика, каза, че няма проблем. Изневярата няма проблем. Ами сега? Еми, сега викам, кай се изповяда греховете си, да отидеш в ада. Какви са тия проповедници? Какви са? Фалшиви. Панчо каза, че са фалшиви. Те са проповедници на лъжи. Ще
отговараме не само за всеко дело, не само за всеко блудство и прелюбодеяние, но и за всяка празна дума. И затова ония, които са блудствали, прелюбодействали, сега е времето да кажат прости ми Господи, да изповядат греховете си, прости ми Господи, защото ви казвам, че на 90% от болните от рак, които ги попитах, изневерявал ли си на мъжа си, да, изневерявал ли си на жена си, да. 90% от тях се изневерявали на мъжете и жените си, когато се изповядаха и признаха, Господ ги изцери. Какво означава, че ги изцерил? Простили ме греховете, това е сигурен белечек, тия грехове са им простени. Тия грехове са им простени. Същата работа и с COVID. Наколкото мъже и жени ги питах, изневерявали си на жена си, да, помолихме се, Господ го изцери. И изневерили на мъжа ти, да, и Бог го изцери. Какво иска Господ? Да изповядаме греховете си и повече иди си и не съгрешавай. И не съгрешавай. Около 9-я час Исус извика лама, лама савахтани. Боже мой, или лама савахтани. Сиреч, Боже мой, защо си ми оставил? Някои казаха, като казаха или, решиха, че вика Илия. А друг се затече, натопи в оцет и наденатът на тръс и даде му напие. Други пък думаха, чакай да видим дали Илия ще го избави. А Исус, като извика пак с висок глас, изпусна дух. И така Исус почина на кръста. И в този момент храмовата завеса се раздра на две отгоре надолу и земята се потреса и скалите се разпукнаха. Храмовата завеса е, за тая завеса един път в годината първосвещеник има право да влезне в Светая Светих, като крака му е вързан с дълго въже, ако Бог го убие, да могат да го измъкнат, защото ако влезат други да го взимат, може да ги изтреби Господ и тях. Храмовата завета е разкъсана и ние може да влизаме сега в Светая Светих. Може да идваме при Господ Исус Христос. Вратата за човечеството отворена за Светая Светих чрез смъртта на Господ Иисус Христос. В какво състояние се е намирал Исус, когато извикал или лама савахтани? И сега се обади брат Мирослав и казва, че е имало моменти, когато се е разболял и си е мислил, че Бог го е изоставил, че той е извършил непростими грехове, че той се е отрекал от вярата, че той се е усъмнил. И сега пак лукавия го атакува по други посоки, че ето ти си се усъмнил, ти си отвърлен. Помнете тия думи на Исус. Който дойде при мене, никак, запомнете думата, няма да бъде изхвален. Няма да бъде. Затова ли Господ Исус умре, за да може да ни изсвърля навън? Да ни събере при себе си и почне да ни изсвърля. Димитър Короджи, писателя, казва, в небето се влиза през една тесна, но в момента отворена вратичка. Тя е отворена напълно. Всеки може да влезне и да излезне по всяко време на ден и нощ. Всеки момент може да влезеш в небето. Всеки момент може да излезеш. Да се откажеш от Исус и да отидеш в света. И така Исус умря за мен и за теб, за да можем и ние да живееме. Защото след като сме повярвали, сме минали от смърт в живот. И за християните вече няма смърт. Смъртта се нарича преминаване. Премина. Или православните казват още по-силна дума. Успяване. Успя да издържи на този живот и премина във вечния живот.
премина в вечния живот. И аз вярвам и съм твърдо убеден и знам, вече знам, че няма смърт. Няма смърт. Пада тяло. Когато отидете на фризьор, тази фризьорката ви реже половината от косата, вас жали ви за тази коса? Тя пъля в кофта за боку. Не ви е жал. Ако си изрежете ногтите, жали ви е за ногтите? Зали, те са ваши тия ногти. Не ви е жал. Така и душата не е жал за тялото, когато го е напуснал. Не му е жал за тялото. Молехме се за един брат Данчо, Бог да го възкреси, и аз го видях във видение, че той се усмихва. Иска да ми каже, няма да стане. Не искам да се връщам. Той беше командировка в Швейцария. Връща се у дома и заварва жена си с друг мъж. И тази жена после стана пастирска жена. Ама това само аз го знам. И тя се перчи и говори и гърми в църквата, ама аз знам. От него той ми е казал. И съм скалопили такъв номер. Поръсили съм колата с някакъв прах. Той взима една гъба и вода, измива си прах, прахъл, дял прах на колата и казва, както влезнах от улицата в хола, паднах и съм до тука. И лежеше на пода малко преди да умре. Но не иска да се върне обратно. Защото когато ние преминем, ще видите, че няма да искаме да се върнем. Освен ако Господ каже, върни се обратно. Върни се обратно, искам да свидетелствам за мен. И затова, когато аз бях на стъкненото море и сега някой път като стигна до някакво колебание или нещо отчаяне и викам, Господи, бе, защо ме послуша, бе, защо ме върна, бе? Защо ме върна, бе? Той знае защо. Храмовата завеса се раздра без никаква причина. И обърнете внимание, не отдолу нагоре, тя е била висока, не знам, около 10 метра или 6 метра, ако не се лъжи. И никой не се е качил горе да я къса. Отгоре надолу ръп се разкъсал. Земята се потресе и скалите се разпукнаха. Гробове се разтвориха и за много тела на починали свети възкръснаха. И като излязоха из гробовете подир възкресението му, влязоха в Светия град и се явиха на мнозина. Какво е станало? Исус влиза в ада. Разкъсва се завесата, но се разкъсват и веригите и ключалките на ада, където са били заключени от притчата за сиромах, Лазар и богаташа. Знаеме, че сиромаха умря. И ангелите го занесоха къде? В лоното на Авраам. Умря и богаташа. И занесен беше на маки. Само, че не на същото място, а на друго място. И богаташа каза на Авраам, отче Авраам, прати Лазар да ми накваси устата, защото съм на голема мъка. Не може. Между вас и, вас и нас има голяма пропаст. Не може! Чуйте ме! Защото Клавдия Василевна казва, че ходила на, в рая, ходила и в ада. Не може! Некаква си там от Еквадор ходила в небето, ходила в рая, ходила и в ада. И там в ада бил Йоан Павел II, горката, не знае какво говори. Не може да се ходи, да се разхожда. Отидеш ти в ада, там ще стоиш. Една сестра се молила, Господи, в небето искам да бъда там, където ще бъде Петър Велев.
А тя откъде знае, аз къде ще бъда? Откъде знае, бе, сестро? Откъде знаеш? И чула, не можеш да бъдеш там, където ще бъде Петър Велев. Ти ще бъдеш в лоното на Филип. И викам, Бог те е призвал да благовестваш. Благовестваш ти ми, да, благовествам. И ми там ще бъдеш. Добре, аз ще бъда с Аврам, ти с Филип и така. Нали ще си ходим на гости. Защо трябва да идваш да си при Петър Велев? Друга пък там, една сестра. Господи, като дойдеш, аз искам да бъда с Петър Велев, да съдиме българския народ. Бе, чакай, бе, Петър Велев няма да е съдя. Откъде? Откъде на къде Петър Велев ще съди българския народ? Аз ли ще съда този народ? Аз ли ще го съда? Какво да ви посъветвам? Господи, като дойдеш, искам да бъда при тебе. Не при Петър, не при Иван, не при Драган. Искам да бъда при тебе, Исусе. Има такова поверие ли е, какво е, че стотникът се е казвал Лужин, който е казал, този човек наистина беше праведен. Наистина Божий син е бил тоя човек, Лужин. Той е промушил това гре обаче. Това гре. По-добре. Аз ще направя е така. Да, само че ще гледам без очила. Този човек е бил Божий син. Как може този езичник, римлянин, да разбере, че Исус е Божий син, а тия фарисеи, книжници и първосвещеници не можаха да разберат? Сърцето. И пак отдолу. А там бяха също и гледаха отдалеч много жени, които бяха последвали Исуса от Галилея и му служиха. Чуйте ме, лъже пастири, там беше Мария, майката на Яков и Осия. Пише го ето тук, отворете вашите библии на 27 глава, 56 стих и се засрамете, които проповядвате, че Яков и Осия ги е родила Дева Мария. И когато се свечери, дойде един богат човек от Аримитея на име Йосиф, който също тъй беше ученик на Исуса. Сне тялото, поиска тялото, Пилат му даде тялото, Йосиф го уви и го положи в гробница, която беше подготвил за себе си. Сигурно знаете, че тогавашните евреи не са се погребавали като нас, да изкопаят земята и да не затрупат с земя, а са си изкопали пещерите, гробовете, так когато дойде Господ, нали, когато възкръснат, да излезнат оттам възкръснали. А когато бехме в Израел, в източната част на Йерусалим, в долината Кедрон, е пълно с гробове от целия свят. Казаха там, че едно място за гроб струва колко 2-3 апартамента. Да си купиш там място за гроб на това място. Защото евреите вярват, че там ще дойде Господ, там, източната врата, и тогава те първи ще възкръснат. И си купуват гробове там и се погребават, нали, в този район. Да срещнат Исус. Ние обаче вярваме, че където и да сме по целия свят, ще възкръснем. А който не вярва, че ще възкръснем, напразна е вярата. Празни са и нашите проповеди, ако ние не вярваме. И пак, а там гледаха Мария Магдалина и Мария майката на Яков и Осия. Седяха срещу гроба. И на другия ден беше петък. Петък. Събраха се първосвещеници и фарисеите у Пилата. И сега чета аз разни книги. Било четвъртък. Абе, тук пише, че е петък, те казват, че било четвъртък. Не може, вика, да е било
петък, защото на другия ден е събота. Е, какво като е събота? Е, тук пише, че е петък. Така е, така е, бързат преди събота. Кого да вярвам сега? Четвъртък било. И събраха се първосвещениците и фарисеите и опилата и казаха: Господарю, искаме да завърдиш гроба. Престараха се първосвещениците. Престараха се. И тогава ще кажат: Възкръсна от гроба. И ето аз ви казвам, бях тук в Софийската синагога, и когато попитах тия, които вярват по Възкресението, защото ти попитах всички заедно, вярвате ли, че ще има Възкресение? И те се разделиха на две. Веднага в Деяния на апостолите има такъв случай, където апостол Павел почва да говори и синагогата се разделят веднага на две. И сега едни от тук, едни от там, какво Възкресение, глупости, не знаеш къде ги прави. А, не, ще има Възкресение, ги слушни тия, ще има Възкресение. Един висок там равин ли е, какъв ли е, или помощник на равина, защото равина беше един нисичък, аз съм си говорил с него там на пеките, на халите с една малка брадичка. И питам той, който казва, ще има Възкресение. А вика, ма, ти вярваш ли, че Исус Христос е възкръснал? Не, вика, не е възкръснал. Когато, вика, войниците спели, дошли учениците, откраднали го и вие християните сега вярвате, че Исус е възкръснал. Абе, и човече е възкръснал ли? Аз знам, че е възкръснал. И аз казвам на целия свят, аз го видях жив, възкръснал. Възкръснал. Той каза на целия свят, той има много хубави картини, чуйте ме, еретици, Исус не посочи и каза, че аз имам много хубави картини. И хубавата картина в моя дом е Исус Христос в Гециманската градина, където се моли. Другата хубава картина е Тайната вечера, където са наседали около масата и Исус е в средата на масата. Не, това са идоли. Ще видите дали са идоли в съдния ден. Къде са идолите? Защо са против иконите? Кой е против икони? Кой? А партията, бе, брате и сестри. Партията иска да махне иконите и да сложат техните икони. Във всеки партиен билет има икони. На втората страница, на първата отпред на партийния билет има петолъчка. Какво е петолъчката? Идол. Идол. Иштар. Звездата на магиосницата е Иштар. И в момента, когато ставаш член на партията, ти се покланяш на звездата на Иштар. На магиосницата. И като отвориш партийния билет, вътре има два идола. Верно ли? Да. Едното... Едната е на Димитър Благоев и едната е на Георги Димитър. Не, брат Петър. Да. Освен това и самия идол, ти отиваш и вярваш него, ти в партийния билет и твоята снимка е вътре. Замислете се. Замислете защо се борят против иконите. За да този, приемете... Който е повярвал в партията, там е неговата снимка. Аз, нали, за това ви казвам, че когато има проблеми с... Извинявам се само за секунда. Да. Когато има проблеми с бившия ми съпруг, той ни създаде толкова проблеми, честно ви казвам, ако беше се земята струпала върху мен, мисля, че беше трябва да ми е по-лесно, отколкото това, което той ми го казвате. Не, съвсем сериозно ви го казвам и продължавам да го казвам, защото все още е жив и ни създава проблеми. Трябва да се молим за него, Господ да го обърне. Но въпросът е друг, че когато те застанаха и той на те ми казваха, кога съм приета, защо съм приета, и аз им казвам. Когато бях на 19 години, вярвам, но сега вече не вярвам, защото 20 години зад гърба ми аз видях всичко. И ми е достатъчно, за да се отегла и да го скъсам пред вас. И го скъсах те. Само тогава те искаха да ме изключат, обаче, защото тогава беше точно демокрацията
И те се бутаха насам там, аз пред тято сказах, аз пред тято сказах, станах и си взеха по събранието. Ами сега снимката ти там ли е? Няма я, снимката аз си е, аз когато го скъсах, снимката ми беше там. И аз си отлепих, вземах си снимката, а партийния билет похвали. Аз не те разбрах, аз разбрах, че освен снимката на партийния билет, има снимка да. В Централния комитет на партията. Списък на свеците. Не, има снимка на Георги Димитров и на Димитър Благоев. Да, аз го казах. Димитър Благоев и на Георги Димитров на самия партиен билет. На страниците се отпечатат. А каква е задачата? Задачата е, нали, аз не си спомням да не изложа, но ми се струва, че съм бил ученик, когато някой ни е казал, учител ли е, какъв е бил, не знам. Ще дойде време, всички икони, иконостаси в българските дома ще бъдат изхвърлени на боклука. А там на тяхно место ще се постави портрета на другаря Ленин, на другаря Димитров. Аз съм бил дете. Няма да я бъде тая. Няма да я бъде. Обаче баща ми се прибира и вика нещо и вика. За вечни векове. Викам, какви вечни векове, бе, тате? Абе, тук един говори в, вика в единната, че ще трябва да си сложим, вика, портрета на другаря Димитров и иконите на другаря Димитров и на другаря Ленин. И за вечни векове техните икони ще стоят на стените на българи, на българските семейства. Е, стана ли това? Не. Ема няма да стане. Ама не може да стане един грешник да го сложа аз на стената си. Еми да, имам на стената икони на Исус. Не се срамувам. Благодаря на тия, които са ми подарили тия икони. Не съм купувал нито една икона, всички са подаръци, но не се срамувам от това, който е на икона. Исус, апостолите, кои са те? И това са моите роднини. Това са моите роднини, аз съм техното себе. Свети апостол Йоан, благодаря на Поли, подари ми, тя е забравила си. На Димчо му благодаря. Свети имена ми подари. И други. И сега идва ми някакъв гост и го карам да спи в спалнята. Вика, не мога да спа в спалнята. Спи в хола. Като заспи в хола, вика, тук има някакъв мир в хола. Нали има идоли в хола ми. Защо имат мир тия хора? Защото има икони. Защо има мир там? Присъствие. Защото освен иконите, са и техните духове там. И там има мир. И аз си слагам портретите на моите роднини. И така престараха се свещениците, служиха там стража, завардиха, но може ли да се спре Господ? Може ли да се спре и да се заключи Твореца на Вселената? Може ли да му се противопостави някой това, който е сътворил Вселената. И така, нека помним това, че нашият Исус, нашият Господ умря за мен и за вас. Плати цената, която дявола ни обвинява. Ти ли бе, ти това си набрал, верно е. Господи, да ти плати цената заради мен. И тогава да помним, ако някому се случи да се греши, имаме ходатай при Отца. И тоя ходатай е нашия Господ Исус Христос, който ходатайства и като се спъне Петър Велев и си удари носа, Господ казва, Отче е простиво, защото беше тръгнал с Димчо да изнасят багажа на една жена, която ни излъга. Излъга ни, а тя бега от мъжа си. А ние мислиме, че тя се премества на друга квартира, може и да я помогне. И ние тръгнахме. Цецо ни извика и ние
оповярваха, брат Цецо, отидахме и аз тръгнах, спанах и чупих руса. Къде си тръгнал? А тая жена бега от мъжа си. А ние отиваме християните да изнасяме Евангелие. И не става, не може. И благодаря на Бога, че в такива моменти ме спира Господ и вика до тука, не може. И Исус казва, прости му на това Петър Велев, че го излагаха и го заблудиха. Прости му го, отче, и той ми прощава. И ето е пак между вас. И пророци колко искат. И сега да ви прости той мой противник. Молял се и Господ да си ми прибере, обаче сега му предстои много тежка операция и се е отказал. Значи между друго трябва да прославиме Бога, че това, което се даде във вторник, има един наш приятел, който се молеше, Господи, прибери го това Петър Велев да не лъже хората. Сега му предстои операция. И като се молихме във вторник, Панчо видя... Не, не е Панчо. Не. Антонет? Тони. Тони видя и каза, ще бъде опериран с лазер. Те не знаеха. И днеска са казали, че ще бъде опериран с лазер. И той се оплашил и не иска да отиде на операция. Сега, какво да правя аз за този човек, който се е молил аз да умра? А той утре е на операция. Еми ще се моля, Господи, моля ти се, смили се, той не знае какво прави. Смили се, върни го на семейството. Върни го на семейството. Изцери го. Ако е раково образование, унищожи го, Господи. Ти го унищожи, да нема нужда и от операция. Да нема нужда. Ама не може. Каквото... И... Той човек с разперени ръце е викал там, слава на Бога, че се отрекох от кръщението със Святия Дух. Слава на Бога. А сега, слава на Бога. Бог да го помилва. И аз се моля за него. И като чух, че се е молил Бог да си ме прибере, викам, Господи, не му обръщай внимание, не знае какво говори. Не знае какво говори. И няма да му обърнем. Да им вярвам. Само той ли се моли? Ами тая Мария от Мирко, да умре Петър Велев, да умре Петър Велев. Ами Иванка, там се моля тук за нея, тя ме кълне. А какво да ги правим тия хора? Ами да се молим за те. Защо? Защото те са под такъв дух на Антихриста. Духа на Антихриста това иска. Аз знам какво иска дело. Знаете колко хора са ми казват? Абе, минавам покрай тебе и чувам, абе, я му заби ножа на това Петър Велев в гърба ми. Заби му ножа в гърба. Кой е това, дето им говори? Святия Дух ли? Може ли Святия Дух да каже, заби му ножа на Петър Велев? Но какво ще стане? Това, което казва Бог. Пореца на Вселената, което каже той. Петър да стои там на воля и да мирува. Добре, спираме и почваме Господната трапеза. Тогава ще се молиме и за болните. Моля ми се сега. Знам, че имате нужди и проблеми, но първо да мине Господната и тогава молитвите за изцерени ще бъдат по-силни, според мен, и по-точни. Добре, ако имате нещо против или за, или нещо, което съм казал, че не е така, или имате въпроси към прочетеното слово, казвайте сега. Аз искам кажи. Да слава Бога. Благодаря на живия Бог. Миналата събота я дам една много лошо си се. Да. Ние се обадихме. Ние се молихме, да. Молихме се във вторник. Благодаря на Бога и на цялата църква. Лето се помолихте, Бог да ви благослови изобилно. За шефове ще му маха да ви дешевете, но жесток беше ударен, но Бог го спаси. Слава на Бога! Слава на Бога! Благодаря и на Бога и на вас. Амин!
Тогава, кажи. Само да кажа, за брат Илия Миланов, ако не знаете. Брат Илия Миланов, чудеса са ставали при него и целият екип се е покаял, който го оперирал. Също сестра Джури е пророкувала, че ще бъде изписан вчера, петък. Да. Сутринта е раната му е кървяла и не е възможно да го изпишат, но на обяд лекар е казал, не знам какво правилно ще изпиша. И реално, като са умахнени след това превръзката, са натиснани с сила, никаква болка не е изпитал. И оттам са го изписали и сега се чувства чудесно. Слава Богу! Искам да прослава Бог пред вас. Тази нощ, с нощи моята дъщеря, която е на 18 години, излезе с приятели да ходи да се весели някъде, на дискотека. Аз останах сама вкъщи, легнах си, в 4:30 се събуждам. Станах в леглото и започнах да се моля, нали, в духа. Молих се, като в главата ми излиза непрекъснато името на дъщеря ми, Мира, Мира, Мира. Казвам, Господи, моля те запази детето ми и всички деца, които са с нея. Ако има проблем, нека Божите ангели да бъдат там на това място. Половин час по-късно тя се прибира, значи към 5 часа се прибира, аз още седех и се молех. И влиза, идва при мен и казва, мамо, знаеш ли какво се случи? Викам, какво се случи? Ами както вика, се прибирахме с колата, вика, на един завой, вика, колата се завъртя, вика, щяхме да се пребиеме. И аз направо се разтреперих цялата, защото казвам, Господи, благодаря ти, че ме събуди, нали? Също и го казах и на нея, свидетелствах и как Бог ме събуди, точно когато те са имали този проблем, нали, 5 дечица млади в кола, добре, че не са се пребили. Благодаря на Бог, че се пази живота на всичките тия деца. Просто посвидетелствам пред вас, как Бог ме дигна и започнах да се моля 4:30. Благодаря на Бог. Дискотеката и гриздоме. Децата, кръстени ли са? Кръстени са, да. Много е кръстено, за останалите дечица на една. Молете се, когато тръгвате на път, нищо няма случайно. От 10 години или повече, от 20 години, всеки министър на вътрешните работи обещава, че като дойде и стане министър на вътрешните работи, ще намали катастрофите по шосетата и пътищата на България. Но намаляват ги по книга. Но ако вземете да само за този месец да видите колко хора загиниха, ще видите, че на края на годината ще казват, еми намалиха с 100 броя. Ама не са намалили, увеличават се. Защо? Защото народа не иска да се каже. Народа не иска да се каже. Мои роднини загинаха, ето. Първи братовчет. Загина с мотоциклет. Първи братовчет. Удари го една кола там. Някой откранал един зил, удра го и го убива на место. Трети братовчет и така нататък. Моля ви се, молете се за тия, които пътуват по пътищата, които има такава молитва, ама тя е научена молитва в православната. Да се молим за ония, които пътуват по пътища, които пътуват по море, които пътуват. Ами ще се молиме, разбирате. Да се молиме, но пътуващите да тръгват с молитва. Пътуващите да тръгват с молитва. Един свещеник беше взел един пикап и беше сложил една икона и с този пикап се ходеха по пътища, които имат неизброим брой катастрофи. Добре. Това, че дали това помогна? Да минеме към другата част, а после ще се молим. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божият Син! Че Ти си Божият Син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят! И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш.
аз от сърце прощавам. Господи, аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Били те живи или мъртви. Били те живи или мъртви. Каквото и да са ми съгрешили. Каквото и да са ми съгрешили. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От пороците. От пороците. Не ги одобрявам. Не ги одобрявам. Ако върху мене има проклятие. Ако върху мене има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магиосничества. Магиосничества. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Замени ги с благословение. Замени ги с благословение. Аз се отричам от сатана. Аз се отричам от сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. Били те свещеници. Били те свещеници. Пастири. Пастири. Архиерей. Архиерей. Папи и патриарци. Папи и патриарци. Отричам се от всяка ерес. Отричам се от всяка ерес. Отричам се от ереста на прераждането. Отричам се от ереста на прераждането. И вярвам във възкресението на мъртвите. И вярвам във възкресението на мъртвите. Отричам се от ереста за братята и сестрите на Исус, които ги е родила Дева Мария. Отричам се от ереста за братята и сестрите на Исус, които ги е родила Дева Мария. Няма такива родени от Дева Мария. Няма такива родени от Дева Мария. Отричам се от всички други ереси и изопачавания на Божието Слово. Отричам се от всички други ереси. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И с твоите ангели. И с твоите ангели. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Освободител. За мой личен Освободител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И приемам Божието Слово. И приемам Божието Слово. Такова каквото е излезнало от устата на живия Бог. Такова каквото е излезнало от устата на живия Бог. И е записано от светите пророци. И е записано от светите пророци. Евангелисти. Евангелисти. И апостоли. И апостоли. Цялото Божие Слово. Цялото Божие Слово. Без нито една йота. Без нито една йота. Приемам. Приемам. И изповядвам. И изповядвам. И те моля. И те моля. Освободи.
душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме спасяваш, Господи. Благодаря ти, че ме спасяваш, Господи. Слава да бъде името. Слава да бъде името. А сега да коленичим, който може и да се може. Вярвам, Господи, и изповядвам, че когато беше предаден и взема хляб, разчупи и каза, това е моето тяло, което за вас се разчупва. Това правите за мой спомен. И сега ние си спомняме за твоята смърт, за твоите мъки, за твоите страдания. Ние си спомняме, Господи, за твоята смърт. И те молиме да ни простиш всеки грех и правдите, закони, всяко отклонение от пътя, за вярата, всяко съмнение в Божието Слово. Господи, вярваме и изповядваме, че ти каза след вечерата, взема чашата и каза, това е моята кръв, която се пролива за греховете на мнозина. И ние изповядваме, Господи, че Твоята кръв се проля за нас, събраните на това място, които си спомняме за Твоята смърт. И ние вярваме и изповядваме, че наистина това, което Ти каза, е истина. И сега вярваме, че този хляб Ти го преосъществяваш в Твое тяло. И това вино Ти го преосъществяваш в Твоя кръв. Амин. Човеците не могат да повярват. Те казват, кръвта му още беше пролята. А могат да повярват, че в тялото на мъртвия Лазар, където кръвта беше пролята, беше превърната в вода и в плимки, се появи 4-5 кг пресна кръв. Само след Твоята дума. Лазаре, излез вън. Господи, слава да бъде името Ти. Помогни им на тия, които проповядват, че Ти не можеш да направиш виното на кръв. Помогни им да повярват. Благодаря Ти, Господи, че Ти ми даде това видение. От небето слиза струйчица кръв в тези чаши. Благодаря Ти и ние вярваме, че това е Твоята кръв. И вярваме, че това е Твоето тяло. И изповядваме и ще вярваме, докато сме на тая земя, че ядеме Твоето тяло. Ще пиеме Твоята кръв. Алилуя! Благодариме Ти, Господи! Отказваме се от лъжата, че това са само символи. Господи, молим Ви се, сега мини от глава на глава, мини от сърце на сърце. И нека да премине силата на Святия Дух от темето на главите ни до пръстите на краката и ръце. Мини души святи и очисти ни от всяка измама, от всяка заблуда, от всяка нечистота, духовна. Телесна нечистота, очисти ни, освети ни. Господи Исусе, поръчи ни със Своята кръв и очисти ни, представи ни пред Твоя небесен Отец и защити ни, защото Ти си нашият ходатай. Каквото сме Ти съгрешили до този момент, откакто се помним до този миг, поръчи ни Твоята кръв и очисти ни от всяка неправда. Измий сърцата ни с Твоя кръв. Освети сърцата ни, когато взимаме Твоето тяло.
и взимаме от Твоята кръв плес със Твоя дух в сърцата ни и направи телата ни жилища на Светата Троица. Амин! Алелуя! Направи сърцата ни жилище на Светата Троица. Не можем ли да си представим? Твореца на огромната Вселена, галактики след галактики, създадени от Твоята ръка. Как може да се побере в моето сърце? Но може, вярвам го, Господи. И знам, че може, защото чух гласа ти в сърцето. Ако мене гониха и вас те гонят, ако мене оплюха и вас те оплюват, ако мене убиха и вас те убиват, защото не познаха нито отца, нито мене. Господи, ние те познаваме, ние познахме отца, познаваме ти и тебе. Влезва в сърцата ни и направи жилища нашите сърца. Слава да бъде името ти. Освети людите, които ще вкусят от този хляб. Освети людите, които ще пият от това вино. И заедно с този хляб, и заедно с това вино, всички да имат тази вяра, че едат Твоето тяло и че пиеме Твоята кръв. Благодариме Ти, Господи, и славиме Те, величаваме Те и Те молиме за нашите сънародници, за нашите управници, за нашите пастири, свещеници, владици и особено за патриарха, който има болен крак. Също Те молим и за папата, който има болни крака. Изцели ги и помилвай ги, Господи. Изцели всички човеци, които имат болни крака, тук на славянство. И дай ни да ходим и да тичаме пред Тебе. Ти върви пред нас в живота ни, когато пътуваме и сега Те молиме в момента за всички, които пътуват по пътищата. Опази ги от пътно транспорти пътен. Които пътуват по море, които пътуват по въздуха, опази ги, Господи, да се преберат живи и здрави. Слава да бъде името Ти. Благодарим и Ти, че си на нашето събрание. Ние не Те виждаме, но Те усещаме и вярваме, че Ти си тук, посред нас, да ни нахраниш с Твоето тяло, което е истинска храна. Да ни напоиш с Твоята кръв, която е истинско питие. Алилуя, слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, Господи, сили за видов поклон на святото Ти име. Амин! Панчо вижда тук за вона огромна фигура на Господ Исус Христос. Вярваме, че Исус не това място. Брат Христо, помоли си. Блажен тоя човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои, и в събранието на пресмивателите не седи, но се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво посадено пред потоци води, което дава плода си на времето си и чийто лист не повяхва. Във всичко, що върши, ще благостява. Не е така с нечестивите, но те са като плявата, която вятърът отвява. Затова нечестивите няма да устоят в съда, нито грешните са воля на праведните. Защото Господ наблюдава пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде погибел. Господи, събрали сме Те с Твое име. Ти си казал, повярвай Господи Исус Христос, ще се спасиш ти и дома ти. Господи, молиме Те, спаси нас и домовете ни. Амин. Господи Боже, ето Ти виждаш събранието, то е малко стадо. Виждаш в сърцата ни всичко това, вярваме, Господи, искрено. Моля Те, това, което не ни достига, придай ни го, Боже. Амин. Почисти ни, освети ни, облагодати ни, Боже, приготви ни да се съединим с Тебе, Господи, и да няма нито един недостатък. Ние сами по своите сили и по своите немощи не можем да бъдем достойни. Но Ти можеш да ни направиш такива. Господи, поради Твоята милост и поради Твоята любов, приготви ни
с това взимане на причастие, Господи, да се приближим до Теб и Твоето царство. Смирено Те молим. Моля ми, Майчица Богородица, по нейните молитви да бъдем по-смирени, по-кротки, по-близки до Господа и до Неговите свети. Благодарим Ти, Боже, за всичко. Молим Те за милост. И Те молим да ни дадеш от Твоята благодат, заедно с тези светини и тези дарове, които приемем сега, да слезеш и Ти в нас, да се поселиш и да Те занесем с нас у нашите домове, Господи, за Твоя прослава и за наше спасение и за спасението на всичките ни близки. Издигам този хляб пред Теб, Владико свят и праведни, и Те моля да бъде осветен и преосъществен. Амин. И Те моля за всички, които ще вкусат от този хляб, с благоговение, с страх Божий, да вкусят от Твоето тяло. Както Твоето тяло се разчупи на Голгота на кръста, така сега аз разчупвам този хляб. И Твоето тяло беше разчупено за мен, за моите братя. Вярвам, Господи, изповядвам, нека да чуят всичките сили пред целия видим и невидим свят, че това е Твоето тяло, което Ти даде на света, за да бъда изцерен от болестите и страданията. Господи, ние Ти благодарим, аз и моите брати и сестри. За всички целения. Прецелени живот. Ние не знаем какви препятства е имало през живота. Какви премездия си ни избавил. Благодарим Ти, че си ни избавил. Благодарим Ти, че сме доживели този момент. И сега с благодарни сърца приемаме от Твоето тяло и затова Те моля, освети сърцата. Освети сърцата ни, Господи. Ето приемам Твоето тяло и изповядам пред целия види и невиди свят, че заедно с този зала хляб взимам тялото на Твореца, Господ Исус Христос, пред когато всичко е сътворено. И ям тялото на моя Господ и Спасител, който беше разчупено на Голгота на кръста заради греховете на мнозина и за моите грехове, и за моите греховете на моите брати и сестри. Амин. Знайте, братя, на Божия народ, Христовото тяло. Издигам тази чаша пред престола на благодата и Те молим, Отче святи и праведни, освети тази чаша. Амин. И преосъществи това вино. Амин. В Христова кръв. Амин. Да, Господи. Ти си, който създаде кръвта в телата на Адам и Ева. Да, Господи. Но Ти си, който и върна в тялото на Лазар няколко литра кръв. И никак не се съмняваме, че Ти можеш и затова Те молиме, преосъществи това вино. Амин. И когато пиеме от тая чаша, с благоговен и страх, да си даваме сметка, и както е писано, ужаси се човек, че когато пристъпваш към Христовата кръв, ужаси се човече, Господи, да не ни изгориш, защото Твоята кръв е огън за недостойните, а пък всички човеки сме недостойни. Никой от това събрание
който пие от тая чаша, да не пострада. Амин. Но да бъдем и царени от Твоите рани. Амин. Но бъдем и царени и спасени чрез Твоята кръв. Господи, пристъпвам със страх и тръпен. И вярвам и изповядвам пред всичката сила на целия невидим и видим свят. Ще пия кръвта на Господ Исус Христос, Спасител, на моята душа и на душите на всички мои брати и сестри. Амин. Братя, раздайте на Божия народ кръвта на Господ Исус Христос, която се проля на Голгота на кръста за греховете на мнозина и за нашите грехове. Господи, молим Те за Твоя народ, за болните, а пред от COVID. Молим Те за Кристина и Розалия. Помилуй Христи Господи, освободи напълно духа, душата и тялото. Молим Те за Мартин от Велико Кърново, дигни го от постелята, Господи. Молим Те за Кънчо и майка му и брат му. Молим Те за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Молим Те за Петия, Господи, и цели коляното, и цели окото, и най-вече, и цели сърцето й. Отвори сърцето й, Господи, разчупи катинарите на дявола и отвори сърцето й за Святия Божий Дух. Молим Те за Мариола, за синовете, Димитър, Иван и за внуците й. Молим Те за Наско и Деси и Михаил в Германия. Молим Те за Иванка и Ради в Гърция. И за брат му Таню, и за братовчетите му, и за племениците му, които не могат да говорят. Молим Те за брат Валери, дома и чудата им. Молим Те за брат Методи и дъщерите му в САЩ. Молим Те за Нина, Иван, Кирил, Хари и децата им. Молим Те за свещеник Димитър, Станка и Кирил в САЩ. Молим Те за сестра Мария Штурм, децата и внуците. Молим Те за Никола и Русица в Чехия, за снахите и внуците. Молим Те за Хавина и всичките и роднини. Молим Те за сестра Мияна, за Тодор и съпругата му Кери. Молим Те за сестра Васки и сродниците. Молим Те за сестра Емела, за изцерени, освободени от лъжливите духове и внушение и самовнушение на лукавите сили. Молим Те за Петя, за Роси Ганева, за Елия и изцерищи твидните им жлези. Молим Те за сестра Ганка и за внуците Димитър, Божидар. Милост за Павел от Ямбол, изцери го и освободи го. Милост за Петър, Елмира, Ростислав, за пълно и царени. Милост за брат Мирослав, радвам се, че той изповядва вяра. Моля Те, Господи, опази го. От лукавите сили, молим Те за Боряна и за Ирена, които са болни от рак. Молим Те за съвършено и пълно освобождаване на брат Илия Миланов. Пълна победа в живота му, Господи. Молим Те за Галабина от Стара Загора. Изцери Денис, 19 годишен, Цветан, 14 годишен, Детелина, 9 годишна. Предай им вяра. Молим Те за Веско и баща му Илия. Изцери го, Господи, изцери простатата жлеза, изцери краката му, изцери и равновесието му. Молим Те за сестра Кичка от Хасково. Молим Те за брат Павел и Теодора. Молим Те за Йосиф в Израел. Дигни го, Господи, и цари цялата лява страна на Йосиф. И цари лявото око, лявата ръка и левия крак да се раздвижи. Благодарим Те, че се е променил към сестра си Хилда, но Те молим за пълна промяна, укрепи вярата му. Молим Те за сестра Русица, Йонка и Ангел. Молим Те за сестра Юлия от Плевен.
Молим и ти, сестра Верка, високо налягане и за нейните внуци Симеон Димитър. Молим и ти за сестра Маргарита от Плевен. Молим и ти за Петка дъщеря и внуците от Добрич. Молим и ти за сестра Здравка, слух, зрение и болки в кръста. Молим и ти за Кристина и Емилия, болни от шизофрения, за майките Менушка и баща им. Николай, молим и ти за Евгения, Павлина и Росен. Молим и ти за сестра Цетка, Васил, Антуанет, Иво, Цветанка и децата им. Молим и ти за пълно и царение и разрушаване на тромба в крака на брат Васил. Молим и ти за брат Димчо, за Гергана, за Ваня, за Димитър, за Красимир и съпругата му. Молим и ти за Неделин. Господи, освободи духа му от всяко лукаво влияние. Молим и ти за целия дом Неделин. Молим и ти за съвършено и царение освобождение на Нора, Норчето и цари, нормализирай желязото в кръвта й. Молим и ти за Георгите, Менушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му. Молим и ти за Николай, за задумяване. Милост за Мария, Зарко, Емилия, Радослав, за освобождаване от цигарите и алкохола. Молим и ти за брат Пантелей, за съпругата му Теменушка и Христо, съвършено и царение на Теменушка. Молим и ти за Пламен и целия му дом и род. Молим и ти за сестра Мария, Тервел и Йорданка. Молим и ти за Йоанна и Кирил. Милост за Ценка, Емил, децата и внуците. Милост за сестра Мария, Надежда, Иванка и Лили от Пещера. Милост за Светлин, дом, чада и родители. Милост за Бойка, дъщерите, зетовите и внуците. Молим и ти за брат Тодор и дъщерите му. Молим и ти за Паришка от Видин за защита. Молим и ти за Мартин за защита и утвърждаване във вярата. Молим и ти за Екатерина, за изцеление и за женитба и за майка и Диана в Германия. Молим и ти за Емилия за пълно изцеление на гениталите. Молим и ти за Снежка и за Тошко. Молим и ти за Димитър, предстои му операция на дебелото черво. Молим и ти за Дарина, болно от COVID, това детенце. Молим и ти, Господи, за Ани. Предстои операция на ухото в четвъртък във военната болница. Господи, бъди с нея. Бъди в контрол. И дай победа при тази операция. На Тебе уповаваме. Молим и Ти, Исусе, пораси Ани с Твоята кръв. Си изми сърцето й и очисти от всяка наследствена обремененост и освободи от всеки грах неправда и беззаконие. И нека в Твоите рани тя да бъде изцерена. Амин. Има още една бележка. Лоза, спасител на вяра и простителен дух, духовно и физическо и добавление. Молим те за тази сестра Лоза и цария и помилва я, Господи. Слава да бъде на името ти. Брат Христо, прочети. Молитви за сестра Лиляна, сестра Павлина, сестра от София, те са на възраст с тези, които нямат възможност да дойдат за здраве, сили, защита и спасение домовете. Това брат Верско да пощава, да продължаваме, за той беше покарал миналия път, имам по събота баща си тук, на богослужение за неговата баща, за майка му също атаки, за здраве, сили и спасение. За милост към брат Петър Чакъров, сестра Круша, за сестра Петка от Добрич, за нейния дом и най-вече тя представя една нужда, Господа и Реводителство, къде да живее и с кой да живее. За здраве, сили и защита и спасение, домовете на тези спомените и неспомените. За сестра Фиданка от Кюстендил и за брат Рафко Мейн, за граждани, особено за сестра Фиданка. За брат Александър и съпруга за здраве, защита и на дома. За свещеник Димитър от Съединените щати, здраве, защита и служението и домът му. За
Брата Йош от Португалия, млад човек, Господ да го пази да не попада под отклонение и ереси. Сестра Галя Шевченко, град Димитър Темелакия, за здраве и защита на домовете. За брат Петко от Англия, той ми писа за него, за майка му, за сестра му. За брат Милослав, не знам, ти може би си го прочел. Той е молил с тебе. За сестра Елена от Пловдив, Господ да покаже милост. Благодарим на Бога, че слуша молитви в София, там на село. Има плодове, но не както в София. В София всичко се чупи под плодове. Народа греши, Господ благослава. Да каже народа, бе, какъв е тоя Бог, ние грешиме, а той ни благослава. Да се обърнат тоя народ към Господа, да благодари. Никой не благодари, ние му благодарим. Това е малко слабо за това, което той прави за нас. За помилост, да подим покаяние народа, защото този народ български е ослепен и обезверен от сатеизъм, от атеизъм и от антихризъм над 75 години. Да освободи и молим помилост България духа на антихриста. И на основание това слово, което аз част от твоето слово го прочетох, и там в Причи сестрата ми напомня там, напомня ми за Причи 21, че сърцето на царя е в сърцето на Господа и той го връща където като води и бързи го връща където ще. Да ни подели управници, които взимат страх Божий и милост към силомасите, да управляват с правда и истина и справедливост. Не по че не така ние сме нещо, а по милост, защото иначе ще изчезнем като народ и ще ни губим като държава. Сестра Филдън съм е спомена, да споменеме, нали, се сърди за нея целия дом. И за сестра Здравко Божилов, че скоро не съм говорил, тя е на възраст жената, Господ да покаже милост. За моите дружи. За покаянието на Анна, Ирена, Равена и Александър. За покаянието на моят дом, Андриан. За покаянието на Станимир, да се върне при семейството си, Ариана. Господи, върни го Станимир, срещи го и го върни. Покажи му къде ще гори, в ада, ако не се върне. За Божията намеса, и имам тежка менопауза и депресия, Румяна, да вика към Бога за милост. Тук ти я ги четахме. Така. Сега, за треките. Още нещо. Да. Едно семейство, което иска да има деца, ние сме се молили за тях преди време. Сега са на процедура за там каквото да. И да е. За да успеят, да се помолим за тях, да са здрави, защото в тия истории също може да се увреди здравето и да не се извърши грях, да се унищожат ембриони, които може да се получи и да не стане грях. Доколкото зад църквата е против тия изкуствени забранявания, защото може да стане утре да се оженят брат и сестра. И това ще вкара под проклятие в дома. Те са си техни. Те си материала е техни. Техни са. Добре, да си изправиме за дрехи. Господи, ето тези дрехи ги издигаме пред теб, за да бъдат осветени. Освети тези дрехи, Господи. Аз вярвам на това видение, което Панчо видя, че тук до Авона стоиш ти. Величествен, мощен, силен, да изцелиш всяка болест и всяка немощ. Слава да бъде на името ти. Господи, благодарим ти, че ни изцеляваш. Благодарим ти, че ни спасяваш. Благодарим ти, че ни милваш. Слава да бъде на името ти. Когато тези дрехи, осветени от теб, бъдат поставени върху телата на болните, да се разбягат всички болести, зли и нечисти духове. В името на Отца Сина и Светия Дух от телата й, от душите й, от духовете й, от домовете й, в името на Исус. Амин.
И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В цяла София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Кажете, ако има видение, проблем. Много пъти съм споменавал Русица от Чехия, но просто това, което тя прави, трябва да се покая, ако не иска да попадне под проклятие. Кой е това? Русица от Чехия. Добре, тя продължава да проповядва повторно кръщене. Като първото кръщене не го признава. А то е истинство. Защото няма второ и трето кръщене. Има само едно. Така, за Мирослав. Виждам, че се провежда литургия, богослужение. Има свещеници в тържествени одежди и провеждат богослужение. И за дрехите държиш огромен букет цветя. Хиляди, стотици цветя. Цъснали равноцветни цветя. Да се молим за тия хора. Тук имаше много. За покаяни, за покаяни, за покаяни. Важно е. Когато се молим, Господ ще ги привлече към себе си и Той поема пътя на там. Молете се за новия наркотик, райски газ, който е обхванал хиляди деца в България и е опасен. Молете се. Има и други. След вечерата завършиха с Валерия. Алилуя! Господ да ни благослови. Амин. Нас и управниците. Амин. И целия български народ. Амин. До нови срещи.